А изцелението на, на, на душите. Най, най-тежката болест е болестта на греха. Защото болестта на греха води до смърт. Сега трябва обръщане от смърт към живот. Обръщане от грех към правда. Въпреки, че не ги виждаме тези неща, те са вечни. Затова сега, искаш ли ти да приемеш Исус Христос за твой Спасител и Господ? Добре. Затвори си очите и се молиме. Вие се молете тихичко на езици. Кажи: Боже, прости на мене грешника. Прости на мене грешника. Всичките ми грехове. Всичките ми грехове. Най-вече неверието. Най-вече неверието. И бунта. И бунта. Прости ми, Боже. Прости ми, Боже. Измий ме със святата кръв. Измий ме със святата кръв. Днес приемам. Днес приемам. Исус Христос. Исус Христос. За мой Спасител. За мой Спасител. И за мой Господ. И за мой Господ. Господи Исус. Господи Исус. Спаси душата. Спаси душата. Прости греховете. Прости греховете. Ти умря за моите грехове. Ти умря за моите грехове. И възкръсна от смъртта. И възкръсна от смъртта. Ти си Божият Син. Ти си Божият Син. Дай ми вечен живот. Дай ми вечен живот. Запиши ми името. Запиши ми името. В книгата на живота. Аллилуйя. Моля те, Господи. И аз ти благодаря. Ти ще ме правиш нов човек. Днес. Сега. И аз ти отдавам слава. И аз ти отдавам слава. Кажи: благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Боже. Вземи си книжката, обърни се към Господ, бъди верен. Значи трябва всеки ден да изучавате Библията, всеки ден да се молите и трябва да ходите на църква. Амин. Амин.